Здравейте! В това кратко видео ще се опитам да покажа колко мога примахването на предни колани и предни седалки на Volkswagen ID.3. Като за целта преди всичко трябва да се свалят корите, покриващи механизмите. Те са на щипки, както всички пластмаси и кори по този автомобил. В случая долните аербеци и от двете страни не са задействани, здрави са. Те са с тези буксички, които отзад се издърпват с инструмент кукичка и така се изваждат без да бъдат чупени или каквото и да било рязани и късани. По време на демонтажа установих, че е добре да бъдат преди това свалени двете предни седалки, защото за да бъде изварян аербега долния е нужно да се отвори място от мукета. Мукета, за да бъде отворен, му пречат релсите на седалките, т.е. без щити. Човек, ако иска да реже и да къса, няма нужда да сваля нищо, просто реже, къса, освобождава си място и вари естествено аербега цял или задействан. Предните седалки, това е инструмента, с който демонтирам и предните седалки и заламните места на коланите. Предните седалки са на 4 болта, 2 отпред, 2 отзад. Ширината се освобождава, излиза. Остава окабеляването. Каквото има електронно по седалката, отдолу всичко се отваря с буксички, отключва. Изваждат се и двете седалки излизат навън. Без нищо особено. С лекота. Ето как се освобождава место, когато няма седалката, за да може мукета да бъде отворен и да се извади аербега. Той е на 2 болта и ето тук хоп, излиза. И това е смисъла на освобождаването. Тук показвам вече свалената предна шофьорска седалка. Какъв е принципа? 2 болта отзад. Разбира се, 2 болта на същите места отпред. Варят се шийните. И ето е седалката отдолу с окабеляването. Освобождават се буксите и седалката излиза безпрепятствено. Там е захваната аербега и коланът от долната част. Тук вече е пасажирската седалка. Изпълнявам го както трябва. Първо освобождавам предни болтове, издърпвам седалката, освобождавам задни, отварям я, премахвам буксите и седалката е готова за излизане. И следват същите процедури, както и в предната страна. Двете заламни места на аербега, двете заламни места на коланът. И двата колана са затегнати в случая, колата има удар, но ще я мислим после. Отдолу отварям буксите. Развивам болтовете на аербега, който също е здрав долу. Махам щипките на буксичките с кукичка, съвсем лекичко, без да късам, без да чупя. И няма друга особеност, която да се съблюдава при демонтажа.
Посочвам точно това. Това е буксичката. С кукичката ще издърпам капачката. Щипва се и излиза без проблеми. Това е от мен. Бъдете здрави, успех!